Добро утро! Деня започва с мен, Христина Христова. Благодаря ви, че от нас избирате да научите важното по света и у нас. Разнообразни теми и интересни събеседници ви обещаваме в предаването и днес. Ето някои от нещата, които ще видите до 9. Срокът на така наречената кредитна ваканция изтече. За сега не се очаква Европейската централна банка да позволи ново удължаване на мярката, въведена заради пандемията от COVID. Как ще се справят от тук нататък хората и бизнеса с задълженията си? Коментар в студиото на кредитният експерт Деян Василев. В пика на третата вълна, на пето място сме в Европейския съюз по заболеваемост, на второ на Балканите. По смъртност сме на трето място в Европа, на първо на Балканите. Колко още и как ще издържи здравната система? За системните проблеми ще говорим с директора на Пирогов, професор Асен Балтов. Дълго очаквано от шофьорите отварят част от отсечката на магистрала Тракия между Черпан и Стара Загора. Ще видим наживо как продължава ремонтът на пътя към морето. Какво време ни очаква през април и акцентът? Какво ще бъде времето в изборния ден на 4 април? Това ще разберем от синоптика Красимир Стоев. И както ви казах, 4 април, да знаете, уважаеми зрители, че и тогава денят ще започне с нас. Специалното издание на предаването ни в неделя сутрин е с начален час 6.55. Заедно ще открием изборния ден с нашите репортери в страната и в чужбина и с гостите ни тук в студиото. Ще коментираме в реално време всичко важно в изборния ден. С изборния ден е свързана и анкетата ни днес. Васил Детелинов очаква отговорите на въпроса на деня. Ще гласувате ли? Отговаряйте на нашата фейсбук страница. Така изглеждат акцентите в предаването ни днес. А кои са акцентите в новините? Ще разберем сега от Румен Йовчев. Добро утро! Добро утро, Христи, и добро утро и нашите зрители. Темите ни се препокриват. Разбира се, COVID темата присъства и при нас. Няма как да не започнем с броят на новозаразените. Те са над 3000 при над 18 000 теста, което прави около 20% положителни от взетите проби за последното денонощие. Коронавируса по света, предизвикателство не само при нас. В Франция от днес не може да се консумира алкохол в паркове и на открити места. Това е част от COVID-мерките. Не се очудвай. А в Берлин забраняват вечерните събирания. Разбира се, и други такива интересни неща, които се случват по света след малко в новините. Може би защото ресторантите се преместиха в парка, ако можем образно да го кажем. Точно така, да. Не се събират хората там. Добре, а какво в спорта, Иво? Добро утро на нашите зрители. Разбира се, акцент ще бъде завръщането на националния отбор по футбол от Северна Ирландия. Бе обявено, че България ще изиграе контроли с Словакия и Русия през юни. Иначе интересен акцент, който идва от Сърбия. Той е свързан с един футболен съдия, който получи много сериозна забрана да не свири в сръбския футбол от 10 години. Ще разберем подробностите в минутите след 6.30, а от Павлета Терезийска ще получаваме достоверната информация за това какви температури ни очаква днес. Павлета, здравей! Добро утро! А днес определено ни очакват по-високи температури. Топло време. С температури около 20-22 градуса днес в страната ще има и слънце, но повече сутринта. След това ще завали, но подробностите веднага след новините. Останете с нас до 9. Започваме. Първи сме. Петък в денят започва. В пика на третата вълна. За надеждата във ваксините и силите на лекарите. Разговор с директора на болница Пирогов, професор Асен Балтов. Край на кредитната ваканция. Как мярката се отрази на домакинствата и бизнеса? И още. Как да управляваме заемите си? Съветите от експертите. Ще вали ли в деня на изборите? И крие ли изненади времето през април? Прогнозата на синоптиците. Нов кораб във водите на Дунав. Директно от борда на Янтра. Как ще поддържа плавателния път по реката? Ще започнем с един от акцентите ни днес, предвид и все пак наближаващите избори. Уважаеми зрители, както ви казах и преди малко, днес на нашата фейсбук страница ви питаме, ще гласувате ли? За обществените нагласи ще стане дума и малко по-късно с последното социологическо проучване на Галъп, но преди това, нашето проучване до момента, 15 минути след като ви попитахме, да видим как върви гласуването. Вече първите от вас са го направили, повечето от вас ще гласуват в неделя. Да видим и част от мненията ви до момента.
Ваня Маринова, да, задължително, това е мое право и начин да заявя позиция. Ивайло Боянов, да, искам промяна, силно се надявам този път да е положителна. Георги Георгиев ще гласувам, но като цяло очаквам доста ниска избирателна активност, за която двете основни причини ще са първо насъдения страх у хората от коронавируса и второ липсата на вяра в кандидатите. И последното мнение, което до момента имаме и ще прочета. Атанас Атанасов, добро утро на Парите в ефира. Разбира се, че ще гласувам. Аз не съм пропуснал избор, откакто съм пълнолетен. Продължавайте да изявявате и вашето мнение, да гласувате и вашите въпроси, ако имате такива. Васил Детелинов, нашия редактор на предаването днес, ще обобщи и по-късно всичко по-важно. А и с Румен Йовчев отново ще погледнем към анкетата ни също така. И като казахме за изборите в неделя, последни разяснения и от Централната избирателна комисия. ЦИК с призив към политическите сили да предложат преболедували членове на секционни избирателни комисии. Причината – няма достатъчно желаещи за COVID-секциите. 3 дни преди изборите няма достатъчно желаещи да бъдат членове на комисии за COVID-секциите, особено в големите градове. Затова от ЦИК се обърнаха към партиите. Да предлагат всички, които са изкарали вируса и които са предложили своето участие, т.е. явяват се някакъв вид доброволци. Проблем втори, но само за избирателите. Хората, които са карантинирани днес, утре и в деня на изборите, просто няма да могат да гласуват. Ситуацията е същата и за карантинираните на адрес, различен от постоянния и настоящия. Просто това, че вашето име и евентуално адреса, на който сте карантинирани, съществува като запис в РЗИ, не означава, че РЗИ е авторизирано да създава списъци. 465 са секциите в чужбина. Повече от половината вече са получили изборни книжа. Локдауна, наложен в някои държави, няма да попречи на българския вод. С нарочни сертификати, членовете на комисиите и хората, които са гласували, ако не могат да се сместят в вечерния час или полицейския час, ще могат да се легитимират. За 240 места в следващия парламент ще се борят 6895 кандидат-депутати. В МВР е изграден щаб, който координира цялостната дейност с всички ведомства и институции, имащи отношение към изборния процес. От 8 марта е изградена денонощна телефонна линия и имейл, на който всички граждани, които желаят, могат да подават сигнали, свързани с нарушение на изборния процес. Отделно такива сигнали могат да бъдат подавани в районните управления на телефон 112. В неделя полицаи ще следят за реда не само пред обичайните секции, но и в COVID-отделенията. Тези, които ще участват в подвижните COVID-секции и секциите, които ще бъдат в болниците, допълнително ще бъдат осигурени с еднократни защитни облекла. Само през март са издадени над 125 000 лични карти, два пъти повече спрямо предходните избори. От вторник и дори в изборния ден ще се издават безплатно и удостоверения на хората, на които новите им документи няма да бъдат готови до петък. Има и едно допълнително решение на Централна избирателна комисия от 23 февруари, което е прието, че избирателите се допускат с изтекли документи, които са изтекли по време на извънредното положение. Денонощна телефонна линия приема сигнали за изборни нарушения. Към момента те са 144. Има някои от сигналите, които са неверни, има някои, които искат така да направят провокация към определена политическа партия или сдружение от различно общество. Сигнали могат да бъдат подавани и във всички районни управления и на телефон 112. И като ви казахме преди малко за призива на ЦИК относно карантинираните, продължаваме сега с още информация за това. Близо 70 000 души са под карантина. За изборите в неделя в София, Варна, Русе и Благоевград ще бъдат разкрити около 80 секции за карантинирани. Срокът за назначаване на тези комисии изтече вчера, както и подаването на заявления от желаещи да гласуват по този начин. В Русе желаещи обаче за подобни секции почти няма. Затова ви разказахме и вчера в предаването. В някои избирателни райони в София също трябва и трудно намират кандидати за мобилните COVID-секции. Вижте обобщението на Алеша Шаламанов.
В Росе под карантина са около 1900 души. Желащите да гласуват с подвижна секция с 80. С прозрачна кутия и в защитно облекло екипът ни посещава Кристиана. Тя учи в Япония. Прибрала се преди дни. Заради задължителната карантина се налага урната да отиде в дома й. Както имам правото да гласувам, не съм пропускала избори и защото това е отговорност на всеки един българин. Подвижните секции за карантинирани в Русе са три. Осигурено имам защитно облекло, съответно смяна на защитното облекло. При посещение при лицата, които са карантинирани, те ще ги извикват до вратата, до входа на жилището. От Рикруса очакват партиите да предложат кандидати за мобилните ковид секции. В София за седмица са карантинирани близо 15 000 души. Желащите да гласуват с подвижна урна са близо 1300. За тях ще бъдат разкрити 51 секции. 15 са другите подвижни секции за хората с увреждания, плюс тези 51. Разбира се, ще има и открити секции служебни в ковид отделенията. В Александровска болница ще има една секция за ковид болни и три за лежащите в други клиники. Те са включени в списъците. Ако здравословното им състояние позволява, идват в секциите и се осъществява изборния процес. Всяка мобилна ковид секция в София ще трябва да посети между 40 и 50 адреса. Намираме се в пика на третата вълна. Приетите в болница с COVID-19 минават 10 000 души. Заведенията на открито и фитнес-залите обаче вече отвориха. Няколко са причините, които здравните власти изтъкнаха. Здравното министерство отчита, че се намираме в пика на третата вълна, но се смята, че започваме да вървим в по-високата част на платото. Данните на Здравното министерство сочат, че 74% от леглата, запазени за COVID-болни, са заети. 71% от местата в интензивни отделения също. Горе-долу колкото се приема, толкова се изписват на денонощие, така че поне за София мога да кажа, че в момента всички болници имат готовност, имат резерв. Този резерв не е на 100% запълнен. Не знае как и по кой начин се отчита това, но мога да ви кажа, че усещането на колегите ми, които работят по линейките и тези, които сме по спешните отделения, е, че ние буквално чакаме да се освободи легло. Това показва, че системата е задръстена. От друга страна, здравните власти отчитат, че в тази вълна смъртността е по-ниска и процентът на положителните тестове е намалял почти на половина. Данните обаче продължават да се гледат с различно око. Нещата ще се оправят. Натиска върху нас расте. Според Здравното министерство, разхлабването е логична стъпка, обоснована с конкретни данни, въпреки многото заболели. Лечебните заведения се справят и издържат на ситуацията, каквато е в момента. Според доктор Кателиева, която наблюдава пика от кабинета на спешна помощ, сега е най-неподходящият момент за разхлабване. Случвало се да бъдат транспортирани с екипи на бърза помощ и да обикалят по няколко болници. Вероятността в болница, която е обявена сутринта, че има легла, ти в 12 часа да намериш свободно място, е много малка. Друга причина да се разхлабят мерките според Здравното министерство е това, че близо милион българи вече са с имунитет. А през април се очаква у нас да пристигнат още около 700 000 дози ваксини, като половината от тях са РНК. Неутрализирана е престъпна група, извършваща рекет и последвали силови действия, съобщиха на брифинг от спецпрокуратурата. Групата се състои от 10 души и един ръководител. Действала е на територията на София, Дупница, Бобов дол и Радомир. В този офис съвсем законно се отпускат така наречените бързи кредити до 1000 лева. Днес, като видяха камерата, бързо затвориха. Търсим ги по телефона. Бързи кредити, добър ден. Тук сме, ма е заключен офиса, пък трябва да внасяме вноска и за това. От вчера офиса работи, но при повишено внимание. Причината след няколко сигнала на клиенти, 10 от служителите на фирмата на така наречената длъжност събирач са задържани. Престъплението се изконсумира и осъществява в момента на силовото, на престъпването към силово събиране на тези безспорно дължими пари. Нанасяне на телесни повреди, изнудвания и принуди. Това е предимството. На малоимотни хора и такива, които нямат доход от заплата, са отпускани кредити до 1000 лева срещу 20% лихва на месец, твърдят разследващи. До силовите действия се стигало, когато заради високата лихва сумата, която се дължи, се удвои или дори утрои. Всички задържани са били на трудов или граждански договор към фирмата като събирачи и са с криминални досиета. Те са и осъждани.
Освен това са осъждани за престъпления против личността, както и против половата неприкосновеност. Служител на офиса все пак реши да отключи вратата и да говори с нас. Твърди, че не знае да има проблем с силово събиране на дългове. За всички фирми така казват, че всичките са лихвари и не знам си какво си, що точно при нас дойдеха да търсят проблеми. А другите фирми с какво се занимават? При обиски в домове на задържаните са намерени списъци на много хора, съдържащи всички лични данни, както и имена на роднини на длъжници на фирмата. Също част от тях било написано по колко гласа могат да осигурят. За конкретните лица имаме данни, че също така са осъществявали дейност по набиране на лица, които продават гласовете си срещу заплащане. Пострадали разказали пред разследващите, че получавали предложение да осигурят гласуване за определена листа от кандидати срещу намаляване на натрупаната по дълга лихва. Ако се съберат доказателства, които да потвърждават тези показания, ще започне и разследване за търговия с гласове. Още от сюжетите по света и у нас, след малко в предаването ни. Нека сега отново да погледнем към Facebook страницата ни. Днес ви питаме, ще гласувате ли? Знаете как да отговаряте с да и с не? Моля ви, уважаеми зрители, в коментарите си обаче да не използвате предизборна агитация и номера на партии. Нямаме право нито да показваме подобни коментари, нито да четем такива. Закона не го позволява извън формите, които са упоменати в споразумението между БНТ и политическите сили. Просто трябва да спазваме закона, така че подобни коментари ще бъдат скрити. Нямаме право, отново ви казвам, нито да ги виждате, да ги виждате нашите зрители, нито да ги четем. Няма да ги изтриваме, защото това е ваше мнение, но няма и как те да стигнат до ефира в момента. Закона не го позволява. Та да видим как върви гласуването до момента, дали ще гласувате или не, какви са нагласите ви. Повечето от вас продължават категорично да смятат, че ще гласуват и това е тяхно право и задължение. Между другото, и вече с социологически данни ще погледнем към резултатите малко по-късно с коментар в студиото на социолога Първан Симеонов. Колко от хората вече са решили, какви са нагласите, последните социологически данни на Gallup International в нашето предаване след малко. Да, задължително, Ваня Маринова, право и начин да заявя позиция, казва Ваня Маринова. Силно се надява да има промяна Ивайло Боянов, за това и ще гласува. Ще гласувам, но като цяло очаквам доста ниска избирателна активност. Прочетох ви вече тези коментари. Продължайте да ни пишете. И с другите, пак казвам, с оговорката да няма предизборна агитация и номера на партии. Това не може в момента да излезе в ефир. Законът ни не го позволява. Толкова от социалните мрежи до момента. Само още една вметка да направя. В неделя, в изборния ден, деня започва отново с нас в 7 без 5. Ще сме тук, нашите репортери по места, на най-интересните гледни точки, за да може да ви направим свидетели на всичко важно в изборния ден, как започва той. Ще ви разкажем, така че бъдете с нас и в неделя. Какво ще бъде времето в неделя, ще разберем след малко. Какво е времето навън сега, ще разберем веднага. От Павлета Терзийска, здравей! Добро утро! Днес времето ще бъде предимно слънчево и това, за което доста говорихме тези дни, е предстоящото затопляне. Или с други думи, пъстро като пролета ще бъде времето тези дни. Ще имаме от всичко слънце, дъжд, сняг, облаци. Ще се затопли, после ще захладне. Днес обаче ни очакват доста високи температури, вече почти навсякъде, за разлика от вчера, когато максималните температури бяха в доста широки граници. Ето ги и тях. А причината? Вятърът по Черноморското крайбрежие беше от морето, което все още е с температура около 8 градуса и затова и температурите там, виждате, останаха едва около 9-10 градуса, във Варна 13 градуса. Въпреки, че продължават наши зрители да ни изпращат много красиви снимки на плажовете, изглежда топло, очевидно все още не е обаче съвсем така. Много лъжливо това слънце, да. Можем да кажем, да, защото температурите, поне през изминалите дни, там бяха до към 15 градуса. Днес след обед почти навсякъде вече ще е около и над 20 градуса. Денят вече ще започне днес със слънчево време, но от запад на изток ще премине атмосферен фронт. И така, над западната половина от страната, а вечерта вече и в североизточните райони ще се развива купаста и купасто-дъждовна облачност. И виждате, вече имаме и символ за дъжд на картата. Краткотрайни валежи от дъжд, възможно е на места да има и грамотевици, а
при вечер ще завали и по северното крайбрежие на морето. Времето по Черноморието днес ще бъде по-топло, температури там около 15-20 градуса. Възможност да валеше, ма колко да е възможно сега? Ще вали ли днес или няма? Да или не? Да, ще вали. Значи съвсем ще си е възможно, добре. Да. Температурите тази сутрин така също са доста интересни. Имаме и отрицателни стойности все пак, т.е. под нулата паднаха в Чирпан, Казанлък и Стара Загора, тъй като там времето доста се изясни. Минус 2 е температурата към момента там. Най-топло е в Враца, определено се откроява с нейните 10 градуса. В Оряхово 8, Силистра 9, а в столицата към 6 тази сутрин е 4 градуса. И около нулата е в североизточните райони, Шумен и Добрич. Но доста ще се покачат в обедните и следобедните часове, така че ги очакваме тези другите температури. Да, но след високите градуси днес, още утре вятърът ще се обърне от северозапад и виждате, температурите ще започнат да се понижават. През почивните дни ще има повече облаци и на много места ще вали. Има и повишена вероятност да паднат и по-обилни валежи. А в неделя с продължаващото застудяване във високите полета на Западна България, пред Балкана и Лудогорието, дъждът ще се примесва и временно ще преминава в сняг. В началото на следващата седмица валежите спират. Температурите отново ще тръгнат нагоре и във вторник пак ще достигат 20-22 градуса. Виждаме, че в неделя, в изборния ден, ще си бъде доста хладно. Да. Малко повече и за това ще говорим след малко с синоптика Красимир Стоев, не само за уикенда и за изборния ден, а как ще изглежда изобщо месец април. Въпреки, че ако трябва да използваме една метафора, може да спадат градусите на термометрите навън, само че градусите на политическото напрежение ще са доста високи, убедени сме. Да видим сега към така по-интересните, любопитни сюжети, които си ни приготвила от социалните мрежи. Да се така разходим малко из Европа, отиваме в югозападната част на континента и виждаме замъгленото небе над Южна Франция в резултат на интензивна концентрация на сахарски прах в атмосферата. Пясъчните бури в северната част на Африка са често явление. Интересното е, че издигнатият в височина пясък може да бъде пренесен на стотици и дори хиляди километри, а на височина над 5000 метра ветровете са много силни и с тях пясъчните частици могат да достигнат дори до Северна Европа. Така че времето е слънчево, но заради тази концентрация на прах във въздуха. Небето изглежда сякаш замъглено. Понякога и в нашата страна сме наблюдавали подобни явления. А когато тези прахови частици се така вградат в облачността и съответно има валежи, се стига и до така наречения цветен дъжд, който често пъти доста зацапва автомобилите. Виждаме във Франция, нас това ни е подминало поне за сега. Да, защото другото струйно течение, по което този сахарски прах се разнася, ще мине доста южно от Балканите, така че няма да ни засегне. Добре. С следващия сюжет, който някак си прелива в това, което говори до момента. Да, точно така. Виждаме, че вчера сахарският прах с пренос от юг е достигнал и до района на Ла-Манша и Южна Англия. Това обясняват синоптиците от Националния институт по метеорология и хидрология в публикация, ето в тази публикация на тяхната фейсбук страница. И ето много добре се вижда с кръгчето тук в жълто, че вече този сахарски прах е достигнал дори доста на север, както коментирахме, че това е възможно да се случи. Дотим до далечна Япония сега. Да, сега от континента Европа нещо към Япония. Изключително красиво и чакано ще ви покажа. Всяка година пролетно събитие в Япония. Сега ще ги видим и тях, а именно цъфтенето на вишневите дървета или така наречената сакура. Красивите розови цветове будят възхищение, като съзерцаването им е любим японски обичай, наречен ханами. Обикновено цъфтежа на вишните в страната на изгряващото слънце се случва между средата на март и началото на май, но на много места известните вишневи дървета са достигнали своя пик на цъфтене доста по-рано тази година, а експертите казват, че вероятната причина се крие в изменението на климата.
Очевидно е, че тепърво ще си говорим за тези изменения на климата. Не веднъж сме го коментирали и с теб в нашето предаване, но пък в крайна сметка, когато виждаш подобни картини, някак си и настроението се подобрява. Да. Надяваме се, че скоро и толкова много цъфнали дървета ще виждаме и в нашата страна, въпреки че в някои региони на страната сигурно вече е така. По-скоро тук в София все още. Да, но да обърна внимание, че ще има и понижение на температурите и така ще го обръщам на сняг така, в следващите дни. Но предстои в нашата страна да имаме ето такива красиви кадри да виждаме. Както ви казах, след малко в предаването ще бъде синоптика Красимир Стоев. С него ще говорим за целия месец април, какви са прогнозите на синоптиците и с малко по-близък поглед за тези почивни дни, защото освен за избори, някои от вас сигурно си мислят и за почивка и особено по планинските ни курорти. Така че останете с нас, за да научите и подробностите. Сега кратко прекъсване, а след това са спортните новини с Иво Бързаков. Петък в денят започва. В пика на третата вълна. За надеждата във ваксините и силите на лекарите. Разговор с директора на болница Пирогов, професор Асен Балтов. Край на кредитната ваканция. Как мярката се отрази на домакинствата и бизнеса? И още. Как да управляваме заемите си? Съветите от експертите. Ще вали ли в деня на изборите? И крие ли изненади времето през април? Прогнозата на синоптиците. Нов кораб във водите на Дунав. Директно от борда на Янтра. Как ще поддържа плавателния път по реката? Петък в денят започва. В пика на третата вълна. За надеждата във ваксините и силите на лекарите. Разговор с директора на болница Пирогов, професор Асен Балтов. Край на кредитната ваканция. Как мярката се отрази на домакинствата и бизнеса? И още. Как да управляваме заемите си? Съветите от експертите. Ще вали ли в деня на изборите? И крие ли изненади времето през април? Прогнозата на синоптиците. Нов кораб във водите на Дунав. Директно от борда на Янтра. Как ще поддържа плавателния път по реката? Добро утро, уважаеми зрители. Това са част от нещата, които ще видите, ако останете с нас в часовете до 9. А сега нека да започнем обзора на социалните мрежи с поглед към нашата Facebook страница. Днес ви питаме, ще гласувате ли на изборите в неделя? Нека да погледнем и как върви гласуването до момента. Доста категорично, да. Да. За миг изтръпнаха, виждайки навъсеното човече, но като отвори Васко така, има и сърчице. Това щях да кажа, има и сърчице, някой му любимо занимание, очевидно и му е важно. В тази посока, между другото, вървят и вашите коментари и всички до момента са в посока на това, че трябва да се гласува, че това е право и задължение. Александър Ганчев, ще гласувам машинно. Имахме такъв въпрос, знаеш, тази седмица. Да, и вчера сте дори го коментирахме. Да. Дори разбрах и какви са твоите нагласи, дали машинно или с хартия. А, оказа се като пък... Но всяка вчера си промени мнението, след като тук гласува машинно. Вчера даже с социологическите проучвания се оказа, че има малко разминаване. Нашата анкета тогава показва, че повечето хора искат машинно да гласуват, но социологията на Alpha Research показва, че повечето ще са с хартиени бюлетини. След малко пък ще видим и последното проучване на Галъп, така че ще се ориентираме и в социологията, и в тази наша непредставителна извадка, която също е важна. Без да претендирам в някакви познания в народопсихологията, все пак българин е традиционалист. Според мен трудно се така се лишаваме от старите си навици, така че наистина не се очудвам от това желание на повечето хора да гласуват все още по стария начин. Но и това ще се промени, сигурен съм. Все пак техниката наблиза все повече. Това са първите избори, на които реално така ще можем да гласуваме. Да. Така че ще видим и по-нататък. Мариана Танасов, да продължи малко с коментарите по темата. Ще гласувам, защото много от мургавите бръчеди им е платено и дано всички българи да излезнат да гласуват. Ще ви помоля и за
така малко повече и коректност в изказа, защото когато четем коментарите, ние ги четем буквално на живо, уважаеми зрители, все пак някой не бива да бъде обиден от тях. Никола Танасов, да, пише той, Бебо Дедов с палец, доста категорично. Да видим още. Веселин Димитров. Да, ще гласувам против хунтата, която и да е тя, човека си знае. Елена Георгиева, ще гласувам, това е мое право. Да, ще пак казвам и задължение по закон. Гласуването в България е задължително, въпреки че няма санкции. Да, надявам се машина обязателно, казва Иванка Костадинова. И така, доста така интересни и цветни коментари на страницата ни. Да. И отново призовавам, уважаеми зрители, през цялото време на предаването ще ви показваме тази анкета. Моля ви, не използвайте агитация, не показвайте и номера на бюлетини. Нямаме право ние да ги показваме в ефир. Нямаме право, да, по закон и разбира се, както и Румен каза, нека да спазваме и добрите нрави и езика, така че да не се обиждат определени хора. Всеки има своето право на пристрастия. Точно така. Да ги покажа и в неделя включително. Да продължим с другите сюжети. Нещо, което ни изпрати Михаил Танчев. Карлово, нужен ли е коментар? Според мен не. На тези снимки те сами по себе си говорят. Нека да ги видим и тях. Някаква стара, според мен, кирпичена постройка дори. Доста стара с... казан до нея. Къде може да бъде поставен, освен до някоя стара къща или казан? Да. Повечето хора... Има място за него, виждаме. Добре, иначе. Но около него картината... Но около него е, да. Е доста показателна. Тук трябва определено общината или там, нали, трябва да се вземат мерки, за да се почисти този... Не знам къде точно, не съм запознат с Карлово. Ами да, център виждаме, ли е това някак? Ето тази постройка, той е достатъчно показателен този кадър. Тя пада, буквално. И виждаме, че неота сега се... И отзад една хубава поддържана къща. Отзад, да, заобиколена от други постройки. На следващите снимки дори може да видим, че и самата ограда, която се руши, вече си обрасва доста с растителност. Така че това очевидно не е от вчера. Това е едната страна на нещата, а другата страна на нещата е наистина тези буклуци. Сигурен съм, че отговорните фактори в Карлово, които гледат, ще вземат мерки още днес. Да се надяваме. Време е да се мият улиците, Румене. След малко ще видим как се случва това в София. Въпреки, че днес Павлета каза, че ще вали. Това се случва винаги по закона на Мърфи или не знам по какъв закон. Започне да вали навсякъде мият улиците. Но ето в Троян. Да. Да, в Троян. И вчера имахме публикации от там, ако си спомнеш, да. Днес отново. Така, следя и тази група аз. Така. И ми направи впечатление, че имаше нова публикация. Тук не вали сутринта, обаче пък човека в 8 часа от 8 до 9 не иска да му се шуми. Сега, публикацията на Цанко Габърски. Той се възмущава, че е митов между 8 и 9 часа, че има задръстване, опръскани са хора, но следват коментари, които, нали, така са в противовес на това, което той е написал. Вечно недоволни, когато мият, нали, сте недоволни, когато не мият, пак сте недоволни. Общо взето, дадени са примери така в Западна Европа, където мие ли в определени часове. Действително, според мен е хубаво да се мие така в... по-ранните часове, когато няма голямо движение. Ама аз пак казвам, тогава пък има недоволни за това, че дига определен шум. Да. Така че... Сега, за град като Троян, който не е с мащабите на големите градове в България, все пак е малко градче, със сигурност не би трябвало да се вдига голям шум. Със сигурност ще се чува, ако се мие рано сутрин. Да. Но 8, между 8 и 9 не знам какъв е, нали... А може по-късно вечерта просто. Сега вече е и малко по-светло. След 9, например, вечерта. Защо не? Но щом на този гражданин му направо впечатление, че се е получило задръстване, явно, нали, местните така компетентни органи трябва да вземат отношение. Но пак да кажем с усмивка да следят местните власти и прогнозата за времето. Няма нужда да се правят конкуренция, миенето на улиците с дъжда. Някак си безмислено, поне според мен. Отиваме в Плевен. Вижте какво са забелязали там. В групата Забелязано в Плевен. Васил Детелинов, нашия редактор, който е от там, казва, че това е пред театъра. Едва ли от някаква постановка обаче, не знам. Така си мисля. Тук и някакво кученце се появява. Пък може да е... Някакъв номер. Може да е нещо като театър на открито, не знам. Иначе виждаме, че животинчето е привлякло доста внимание на хората там, на събрали се.
И доста слабичко, недохранено е, така ми прави впечатление. Горкото, да. Не знам, дано има и собственик, който се е погрижил за него, но така или иначе в центъра на Плевен атракция за хората с въпроса какво прави кон там. Кон. Кон, бе. Кон. Да. Не, че не сме виждали и друг път. Да. Пропускащи тук. В Люлин имаше на времето една така доста публикация, която помна на пазара, около кооперативния пазар, как един така човек беше снимал от колата си, как препуска. Просто в един момент се появява един кон, който препуска. Да. Ами да ти кажа, аз често минавам от това място там през Люлин и има си доста кончета. Включително излизат и на магистрала Люлин, сега вече Струма и това е доста което опасно. Не е окей, което е пускаме доста опасно. Ви отново Валя Нинова с сигнал за влязно във Варна. Вчера ви го показахме с предупреждението, че има вече и на други места подобни свлачища и срутища. И местните власти трябва да обърнат внимание. Ще проверим този сюжет, защото виждате, както и вчера коментирахме, ако не се вземат навременни мерки, буквално пътя съвсем скоро може да се окаже или там крайбрежна аллея, какво е да. Точно, да бъде погълнат. Ще бъде завзет от морето. Да, а очевидно виждаме и по спрелите автомобили, това е място, което се посещава много. Като си говорим за началото на летния сезон, да се вземат много, мерки. Тази аллея е много посещавана лятото. Аз лично също, когато хода лятото на море и отскачам във Варна, доста оживена е този участък. Да. Ай, както ти вчера каза, въобще там района е доста сплачещен. Да. Така че трябва и навременни мерки да бъдат взети. Продължаваме нататък. Отиваме в Пловдив, Румене. В групата Забелязано в Пловдив. Да, тук сега държа да прочетем този пост на Нели Димитрова. Мен лично ме впечатли. На път за вкъщи съзрях тази дупка и реших да я снимам просто ей така. Приближих се и казах на полицаите, извинете, само да снимам, ако може. Това е изкуство. Изкуство ли, отговори единият. Това е дупка. После се замисли и добави, наистина изкуство трябва много да си умел, за да направиш път, който отдолу е кух. Това е цяло изкуство, ми каза той. Е, видяхте ли, че вие разбирате от изкуство, отвърна тя. Отвърнах аз, т.е. Да, хаштаг, защото има смисъл да се говори и действа. Сега това е някаква внезапно появила се дупка. Това е един от възлов участък в центъра на Пловдив. Това е улица Гладстон. Действително голям трафик има там. Съответно няма как да не прегледаш коментарите веднага, които са доста интересни. Мен лично ме впечатли. Сега има един, който има една... Така, Петър Ликов пише под тези снимки. Има една стара градска легенда, че в Пловдив, ако се отвори нова дупка, значи някъде в някоя глуха улица запълват дупка. Такива ли са процесите в Пловдив? Еми, интересно. Сега има и призиви да се викнат археолозите, нали, веднага да се провери какво може. Все пак това е идеален център. Ами все пак да не забравим, че Пловдив е пример за това как и римски пътища са запазени до ден днешен. Очевидно тогава някакси хората са се справили с строителството на пътища. И очевидно сега някъде нещо куца. Особено в центъра е много опасно. Където и да се копне, наистина не знаеш какво ще излезне. Така и в старата така, част и на Стара Загора. Така. Знаеш все пак стари римски градове, където има доста постройки, които с времето са затрупани. Но тук все още не ще видим днеска дали със сигурност ще бъде запълнена тази дупка, защото... Ама не, това проблемът е, че ако наистина е направено така, че отдолу е кух, както пише жената, то пак ще се появи от някъде. Въпрос на време. Съмнявам се, според мен, тук просто нещо, някакъв пак слачищен процес нещо се е появил. Ще разберем. Ще следим. Ще следим и другата седмица, ще го изкоментираме поне отново. Поне това, което прави впечатление, че е обезопасено мястото. Достатъчно, за да не се минава там нито от автомобили, нито от пешеходци, защото сме виждали и други случаи, които просто трябва да гадаеш, че има нещо там. Поне това е направено. Това в групата Видяно в София вчера, така с намигване, разбира се. Редута ми е Слънчака. Ако може, да, Васил Детелинов да въртне така доста интересни коментари. Защо не сега? Хората хем работят, хем си почиват, събират слънце. Всичко е така, много добре. Държавна работа. Защо снимаше, не помогна. Който от каквото разбира, нека не помага така просто по покривите. Хора не трябва да се появяват тук така.
Действително сега хората са поработили, после са полегнали малко да си починат. Другото, което е гледката отгоре от един висок покрив, е незаменима. Но щом редута се превърна в слънчака, това трябва да ни радва. Карантината и ограниченията какво ли не правят в общи линии. Една от публикациите точно това гласеше. Показвахме една дама, която се изпичаше на балкона си. Сега ще покажем един младеж. Екстремни спортове от 8-ми етаж. Александра Мослей в групата Забелязвам в София. Човека очевидно се възползва от и топлото време, а може би от почивката си, за да изчисти протоците. А или така ми се струва? Ами, надяваме се, че са бански. Публична е групата, затова си позволяваме да покажем тази снимка. Аз лично го приветствам, вижте колко сърдно чисти прозорците. Това всяка една жена ще го оцени. Да, и може да получи оферти. Може да получи оферти от някои други комшии да почисти техните прозорци. Само да бъде малко по-внимателен. Го съветваме. Не виждам да бъде обезопасен с въже. Да, за да не... От 8 етаж е доста опасно, въпреки че той се държи, но все пак браво, така се прави. Във форма е, може би и във къщи тренира. Въпреки че вече фитнесите отвориха при някакви ограничения. Като добре. Говорим за фитнеси, не знам дали сега Васко ще пусне и една котка, която се отдава, но да видим. Може Васко, би нещо да друго пуснеш не е котката. Ще пусне, ще пусне. А сега към нашия сайт? Да. Заведенията отвориха, но само навън. Ще ви покажем и ни снимки на фоторепортера на БНТ Десислава Колилиева, която се разходи от вчера. Знаете, е възможно вече да се сяда в градините на заведенията. Та, ето какво видя тя. Показахме го сюжета и в новините по света и у нас. В общи линии имаше места, където се спазват мерките. На други места доста пренаселено видяхме, че е. Като цяло вчера народа така си отпусна душата. Излезнаха доста оживени. Аз видях доста снимки в социалните мрежи от Витоша, където гъмжеше от народ, в Пловдив на главната улица. А и времето предразполага към такива излизания, но хората трябва да продължат да бъдат внимателни. Това казаха и да спазват дистанции, също... и да носят маски. Да, здравните власти на брифинга. Оказва се, доколкото си спомням, че в заповедта на министъра на здравеопазването не е упоменато колко маси може да има навън в градината. Все пак и доцент Кунчев отново напомни, че някакси залитаме в крайност какво е позволено и какво не е позволено. Всъщност въпросът е и трябва акцентът да бъде поставен върху това как ние сами се пазим. Няма нужда някой да ти позволява или да ти забранява нещо. Съзнанието на хората, в крайна сметка, е нещото, което трябва да ги води за собственото здраве. Иначе много красиви снимки на Деси, може да ги разгледате на сайта на БНТ. С призив, всеки сам да си преценява как да пази себе си и околните. Ванка Донев. Всеки ден показваме негови снимки, защото си заслужават. По залез във Варна. Преди малко дори с Павлета това коментирахме. Когато ги гледаме тези снимки, които той ни изпраща, сме вече лятото на морето. На мен така ми изглежда. Само, че било още хладно, каза Павлета. Според мен ние с теб не си тръгваме от морето целогодишно. Да. Мисловно е така. Някъде там сме. Обичаме си морето и нямаме търпение да сме отново на Черноморието, но още малко ще трябва да се изчака. Благодарим на господин Донев за тези снимки. Изпращайте ни още на нашата фейсбук страница. Радваме се на всичко, което ни публикувате. Като заговорихме за фитнес, да, това е котката. Само забележи колко усърдно прави лицеви опори. Коремни преси, извинявай. Коремни преси. Да пуснем атмосфера. Ето. Ето, това не е сериозно. Но доста по-добре от някои хора се справя тази котка. Може би се опитва нещо да премести колата. Не знам. Толкова от социалните мрежи, между другото и преди малко, когато бяхме на страницата, интернет страницата на новините, видяхте банера за това, че през целия ден БНТ в изборния ден в неделя ще ви показва всичко важно, което се случва с нашите репортери. А ние пък ще се радваме да започнете изборния ден и изобщо неделния ден с нас в 7 без 5. Благодаря ти, Румене. Още сюжети от репортерите ни след малко в новините. Сега ще отскочим отново към Занзибар. Показахме ви Варна, но хайде сега малко Занзибар. Продължава тази дестинация да избира да забрави за COVID. Няма тестове, няма карантини, а тюркоазено, синя вода и бял пясък. Ще има ли обаче тази амнезия трайни последствия? Как Занзибар води живот без COVID? Вижте.
Тук никой не ходи с маска, няма тенти за тестване или вакцинационни коридори. Така вероятно изглежда раят след повече от година пандемия. Властите в Занзибар са решили да не обръщат внимание на коронавируса и за момента това няма тежки последствия. Група приятели, трима от Австрия и един от Италия, си определят среща на острова. 10-дневната почивка им струва по 1500 евро на човек. Доволни са от възможността да бъдат заедно без ограничения и притеснения. Това е единствената дестинация, отворена в момента. Това е и единствената причина да съм тук. На Занзибар пристига туристи от цял свят. Месеци наред островът беше единствената възможна дестинация за почивка. Тази група идва от Полша. За да дойдем тук не се тествахме, но ще трябва да го направим, когато се върнем от дома. Официалната власт твърди, че на Занзибар коронавирус няма. Всички обаче са наясно, че това не отговаря на истината. През изминалите няколко месеца в местната болница са регистрирани редица случаи на пневмонии. Ресторанти и барове обаче са отворени. За тях пандемията е възможност. Според отчетите ми, пандемията не ме засяга. Точно обратно, оборотите са двойни, печеля повече пари. Опасения за ситуацията на Занзибар изразиха от Световната здравна организация. А тук животът продължава. Вакцинация не се планира. Петък в денят започва. В пика на третата вълна. За надеждата във ваксините и силите на лекарите. Разговор с директора на болница Пирогов, професор Асен Балтов. Край на кредитната ваканция. Как мярката се отрази на домакинствата и бизнеса? И още, как да управляваме заемите си? Съветите от експертите. Ще вали ли в деня на изборите? И крие ли изненади времето през април? Прогнозата на синоптиците. Нов кораб във водите на Дунав. Директно от борда на Янтра. Как ще поддържа плавателния път по реката? Петък в денят започва. В пика на третата вълна. За надеждата във ваксините и силите на лекарите. Разговор с директора на болница Пирогов, професор Асен Балтов. Край на кредитната ваканция. Как мярката се отрази на домакинствата и бизнеса? И още, как да управляваме заемите си? Съветите от експертите. Ще вали ли в деня на изборите? И крие ли изненади времето през април? Прогнозата на синоптиците. Нов кораб във водите на Дунав. Директно от борда на Янтра. Как ще поддържа плавателния път по реката? Добро утро, уважаеми зрители! Прекрасен ден ви пожелаваме ние, целият ни екип, дано да бъде и успешен. А какви ще са температурите днес? Малко по-подробна прогноза ще разберем след малко от синоптика Красимир Стоев. Сега, първо да погледнем отново към деня започва нашата фейсбук страница. Днес ви питаме, ще гласувате ли на изборите в неделя. Да видим какви са нагласите ви до момента. При почти 100% обработени данни, както се казва, 94% от вас ще гласуват, 5% няма да гласуват. Да прочетем и някои от мненията ви. Да, задължително с хартиена бюлетина, пише Пламен Христев. Моля, не ми бъркайте фамилията, мисля, че правилно я прочета господин Христов. Господин Христев, ако някога съм я объркал, извинете ме, както направих и сега. Андрей Дуницов, задължително смятам, че няма достатъчно медийно насърчаване да се излезе в неделя и да се гласува. Нямам предвид за определена партия, просто народа трябва да разбере кога има най-важното право на глас. Ето, за това и неведнъж в нашето предаване сме поставили тази тема. Важно да се гласува. Това е наше право, но и задължение, както е и по закон. Още от мненията ви след малко и разбира се и социологически данни. Последните такива преди деня за размисъл. Тук ще бъде и социолога Първан Симеонов. Преди това обаче отиваме на Дунав. Янтра ще бъде името на новия специализиран кораб на Агенцията за проучване и поддържане на плавателния път по река Дуна в Русе. Машината е произведена в Холандия и пристигна преди дни, като в момента тече обучение на екипажа и тестване на кораба. Повече по темата ще научим от Теодор Стамбулиев, който е на самия плавателен съд. Добро утро, Теодор!
Добро утро. Да, точно така е. Намирам се в носовата част на чисто новия кораб Янтра. Наричат го Драга, за русенци специално по-скоро ги наричат дълбачки. Но в този случай този кораб беше крайно необходим на агенцията, но за това ще ни разкаже повече господин Занев. Какво ще извършва този кораб и защо е важен за българския участък? Добро утро на вас и на вашите зрители. Аз ще започна малко по-отдалеко. Първо, това съоръжение, както ви го нарекохте, Драга, дълбачка, зем снаряд, ще се казва Янтра, построено е в Нидерландска корабостроителница, доставено е по вътрешните водни пътища на Европа и сега в момента се дооборудва, като в рамките на следващите няколко дни ще бъде изцяло завършено и му предстоят изпитания и обучение на екипажа. Тоест, след колко време реално той ще заработи? Можете ли да кажете, ще има ли някаква специална церемония по кръщаването? Вярно, изписано е вече името, така или иначе, но... Съоръжението е планирано да заработи в следващата година, 2022, когато очакваме да бъде завършен изцяло комплекса от съоръжения, които трябва да обслужват това драгажно, тази драга. Като те са понтон, шалан и маневрен кораб, които се в момента са в процес на строеж в румънска корабостроителница. Как работи всъщност? На времето дълбачките бяха с кофи тип ескалатора. В случая виждаме съвсем друга схема. Да, това е едно изключително модерно и високопроизводително съоръжение. То работи като фрезовата глава, която е отпред, разбива грунта, който е отдолу по дъното и посредством помпи, които са в машинно отделение, чрез тръбите се изнася издрагирания материал, наноси към тръби и съответно ние го връщаме обратно. Може да се каже на практика подводна прахосмукачка, така ли е? Може и така да бъде наречено, да. Добре, а каква площ, колко километра може да обслужва и всъщност какъв тип транспорт ще бъде най-облагодетелстван от това? Знаем, че Дунава много често през летните месеци пада, получават се прагове, задръствания по реката, още от Видин. Тази драга ще работи в участъка, който поддържаме ние като изпълнителна агенция, който е от устието на река Вид до Силистра. А колко души ще работят? Има ли вече някаква начална фаза на обучение? Какъв ще бъде екипажа? Екипажа ще бъде от трима души, капитан, механик и моряк. Като да, те вече са на борда, заедно с представителя на корабостроителницата, който дооборудва съоръжението и се обучават в движение. Като освен това имаме и съгласувана програма, която ще започне в следващата седмица. Тоест на практика вече може да се изпробва след няколко дни, така ли излиза? Планирали сме към края на следващата седмица да направим изпитания на съоръжението. Добре. Благодаря ви. Ние също с нетърпение ще чакаме да видим кога този кораб ще заработи и наистина ще свърши ли работа, особено в летните месеци. Това е от нас, колеги. Би трябвало. Благодаря ти, Теодор. Разбира се, ще ви разказваме и тепърва за този кораб. Следващия път може и да се повозим на него с нашия екип. Сега към обещаната точна прогноза. Синоптика Красимир Стоев вече в нашото студио. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на БНТ. Очаквам от вас да ни кажете какво време ни очаква днес и близките дни. Ай да кажем и за целия април. Доста динамично време се очертава в близките 10-15 дни. Това е синоптичната обстановка днес над континента Европа. Ето я България и Балканския полуостров. Това е карта към 12 часа. В цветно са температурите. Над страната температури между 5 и 8 градуса. Тук трябва да насоча вниманието на зрителите към тази много студена въздушна маса в зелено, която обхваща северната част на континента и областта на високо атмосферно налягане на запад от британските острови. Това е една общо взето доста трайна синоптична обстановка, която ще се задържи и през следващите дни. Но днес, по-късно през деня, след така слънчевото начало на деня и доста високите температури, поне до към 14 часа, максимални температури, както и Павлета вече каза, днес между 18 и 23 градуса. По-късно през деня тази студена въздушна маса, която
Ето я тук над Централна Европа с 0 градуса. Това са температури на 850 хектопаскала. Това е километър и половина във височина. Ще приближи и ще премине през Балканския полуостров. Така че на следващата карта зрителите могат да видят разположението на атмосферния фронт. Това е вече към 18 часа вечерта. Той ще е през страната, студения атмосферен фронт. Така че след слънчевото начало на деня, по-късно, най-напред в Западна България, до вечерта и на югоизток и на изток, ще се развие и купестодъждовна облачност, ще има краткотрайни валежи, гръмотевична дейност. Вятър ще се обърне от северо-запад, така че ще започне да нахува и тази по-студена въздушна маса. Тъкмо ще се зарадваме на по-топлото време и ще дойде другото. Колко ще се задържи дъждовното тогава време? Ще се задържи по-трайно и причината е по-сериозна. Тя е, както вече казах, ето този антициклон, който е на запад от британските острови. И той ще насочва непрекъснато много студени въздушни маси към Средиземно море, където през следващите дни непрекъснато ще се генерират средиземноморски циклони. Те ще преминават през нашата страна или в близост в нея. Така че не е по-късно през деня на Централното Средиземно море, след като този фронт премине там, ще се формира циклон, който още утре много бързо ще се придвижи на изток и ще окаже отново влияние на времето в нашата страна. След преминаването на фронта днес, когато на места от северо-запад на юго-исток ще превали краткотраен дъжд и температурите ще се понижат по-късно през деня, облачността бързо ще се разкъса и намалее и утре, макар и за кратко, отново ще има и слънце. Но по-късно през деня отново с заоблачаване от запад ще започнат и валежи, които ще продължат и в изборния ден. Така, сега, значи утре излизаме на разходка преди обед и на обед, така ли? Така е, да. Тогава можем да се радваме на хубавото време след обед. Ново дъжд. Нека да видим на следващата карта, за да може именно това да коментираме. Следващата карта е за изборния ден, да, в неделя, когато се очаква отново да има валежи. В Северна България с застудяването, защото, както виждате, се вижда много добре с чертички вятъра, преноса на въздушни маси от северо-запад, температурите значително ще се понижат в Северна България, високите полета, дъждът временно ще преминава и в сняг. Така че неделният ден, изборният ден ще протече на фона на едно облачно време с валежи на места значителни по количество. От сега не мога да кажа дали ще има предпоставки за издаването на кодове за опасно метеорологично време, но в следващите 36 часа, така или иначе аз също съм дежурен, ще вземеме това решение с колегите. При такива обстановки, които средиземноморският циклон преминава през нашата страна, обикновено се получават валежи средно за страната между 20 и 40 литра на квадратен метър. Така че една доста динамична обстановка с валежи половината от месечните норми, също и с гърмотевици. Това е като опасно явление, което най-вероятно ще трябва да предупредим. Застудяването е ясно, то е факт. Няма откъде, просто няма на къде да отиде тази студена въздушна маса, която идва от Скандинавия. Но валежите ще са предимно от дъжд, или? Предимно от дъжд ще бъдат. Може би колегите да пуснат следващата карта, защото аз тук нещо... Да. Да, ето това е обстановката вече за неделя. Студената въздушна маса, ето 0 градуса са над ухванали Северна България, високите западни полета. Така че до края на неделния ден в Предбалкана, стука в Софийско, а вечерта и в Добруджа и Лудогорието дъждът ще преминава в сняг. Облечете се добре, вземете си задължително чадър, ако се наложи случайно някъде да чакате на опашка, за да гласувате, трябва да бъдете подготвени. Чадър е задължителен в неделния ден. Добре. Да. А в планините? Планините ще вали сняг при тази обстановка, така че ни нови 10-15 см снежна покривка очакваме. Така че просто тъкмо решихме, че пролета, нали, ще достъпи април трайно. Но април все пак
случвало се и в годините назад, дори и миналата година на втория прием шестнежна покривка. Така че няма нищо необичайно в това, че сега на четвъртия, след това може би и към седми и осми, отново ще има валежи от сняг. Преди да погледнем, докато сменят колегите и картата, за да видим в следващите дни, като казахте, че ще вали сняг в планините, остава ли опасността от лавини? Да, разбира се. Ето това вече е картата за четвърти, просто някакво объркване е станало с предната. Виждате, в зелено са валежите от сняг, България, в предбалкана, Софийско от сняг. Значителни валежи в неделния ден, по-скоро в югоизточната половина от страната, а докато утре ще бъдат в югозападната и част. На следващата карта, която вече е за седми, точно така, искам тук първо да обърна внимание на зрителите с тази много студена въздушна маса, която обхваща Западна Европа, чак до Пиренейския полуостров и Западното Средиземноморие. Така са разположени баричните образования. Виждате, антициклона е много на запад от британските острови, докато по-голямата част от континента е обхваната от обширна многоцентрова област на ниско налягане. И отново на седми в района на Централното Средиземноморие се формира нов циклон. При такава конфигурация на баричното поле, когато високата барична долина на 500 хектопаскала достига чак до северните райони на Африка, към Балканския полуостров от юг и югозапад ще се пренасят много топли въздушни маси, така че значително ще се повишат температурите на 6 и на 7. Максималните температури ще достигат 18-23 градуса. И тъй като този циклон много бързо ще се развива в Централното Средиземноморие, в неговата циркулация ще попаднат въздушни маси от Северна Африка, при което ще се пренесе дори така пясък от Сахара над Балканския полуостров. Това е доста така екзотично, което може да се наблюдава в средата на следващата седмица. А колко трайно ще е това затопляне? За съжаление ще е краткотрайно. Няма да бъде трайно. Отново. Защото на 8-ми с преместването на циклона на изток, ето тази въздушна, студена въздушна маса, която обхваща Западна Европа, отново ще започне да нахува и над Балканския полуостров и над нашата страна. Така че отново към 8-ми и 9-ми ще има понижение на температурите. За сега поне тук се вижда на тази метеограма, която е за София. Температурите на 850 хектопаскала. Виждате застудяването тук в изборния ден. Още утре след обяд започва по-трайно. И след краткотрайно затопляне на 6 и 7, към 8 отново температурите ще бъдат по-ниски. Т.е. има потенциална опасност към 8 и 9 отново на 850 хектопаскала да нахуе въздушна маса с температури под 0 градуса, която 0 градуса е зелената линия, което пък ни дава предпоставки да очакваме отново смесен валеж, най-вероятно дъжд и сняг. И после пак 10 и 11 покачване на температурите, така ли? Да, 10-11. Тоест, 2 на 2 дни в общи линии вървят нещата. 2 дни топло, 2 дни хладно, така да си ги разпределим. Най-вероятно така ще такива откараме по-голямата част от месеца. Валежите? Това са валежите, които предстоят, както виждате днес, на 3-ти, на 4-ти, на 3-ти, 4-ти, общо взето по-значителни като количества. След това към 7 и 8, но по-вероятно е за сега на 8 да има валежи. След това, както вече казахте, 2-3 дни няма да вали. И отново към 12 и 13 предстои процес, по който пак ще има валежи. Това, което може да се обобщи като цяло е за април месец, динамиката на атмосферните процеси над Балканския полуостров ще е много повишена заради този студ, който е над Северна Европа и непрекъснатото нахуване на студени въздушни маси към Централното Средиземноморие. Много циклони, много валежи. През 2-3 дни се ще вали. Така че ще изпълним месечните норми. Ние още ще ги изпълним до 15-ти, така като гледам развитието на обстановката. Така че всичко след 15-ти в по-голямата част от страната ще е над месечните норми. Температури като цяло около нормата. Сега тази голяма динамика, която е през тази седмица, с две последователни нахлувания на толкова студени въздушни маси, нали, с 0 и под 0 градуса, при които дори и сняг да вали,
Няма да са, в по-голямата част от страната, няма да са над нормени температурите, както изглеждаше в самото начало, когато правих месечната прогноза. След което към второто десетдневие и през третото десетдневие, второто относително по-ниски температури, третото пък то климатично си се повишават и повече слънце ще има най-вероятно през третото десетдневие, когато температурите ще достигат и очакваните 23-28 градуса като максимални стойности за цялата страна. Това са очакваните средномесечни температури в числителя и сумата на валежите в знаменателя. По-голямата част на страната валежите ще са между 50 и 70 литра на квадратен метър, в планинските райони между 70 и 110. Само да допълня, че при такова нахуване на толкова студен въздух във височина до минус 5 градуса, като цяло за месеца очакваните най-ниски температури са между минус 3 и плюс 2 градуса в отделни райони, тук Софийсков, района на високите полета на Западна България. При изясняване е възможно да се достигнат и температури до минус 5 градуса, които вече са критични за земеделските производители, които трябва да следят краткосрочните ни прогнози, в които ще оповестяваме и опасността от слани. Но повишена вероятност за температури, отрицателни минимални температури има почти до края на второто десетдневие. Благодаря ви много за изчерпателната информация, за точната прогноза. Важно уточнение, казахте, наистина се редуват топлите и студени дни, така че и за земеделците е много важно да следят тази прогноза. А и за шофьорите, очевидно, не трябва да бърза да си сменят все още зимните гуми. Има време за това към края на месеца. Благодаря ви, господин Стоев. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас. Петък в денят започва. В пика на третата вълна. За надеждата във ваксините и силите на лекарите. Разговор с директора на болница Пирогов, професор Асен Балтов. Край на кредитната ваканция. Как мярката се отрази на домакинствата и бизнеса? И още, как да управляваме заемите си? Съветите от експертите. Днес католическия свят отбелязва Разпети петък, деня в който Божия син е разпнат на кръста, за да стане изкупителна жертва за греховете на хората. От Пловдив включваме Димитър Димитров, който е в църквата Свети Дух, за да ни каже как са организирани службите, имайки предвид епидемичната обстановка. Припомням ви, че миналата година те бяха онлайн. Здравей, Митко! Добро утро от храма Свети Дух в Пловдив. За католическата общност днес е ден на най-строг пост. Но как са организирани службите, какво предстои да се случи тук и как ще се спазват противоепидемичните мерки, питаме сега отец Димитър. Добро утро. Добро утро на вас, на вашите колеги от Българска национална телевизия и на зрителите. Готови ли сте за Великден, отец Димитър? Готови сме, подготвяме се и честваме тези светли за нас дни. Миналата година празничните служби бяха организирани онлайн. Тази година ще бъдат присъствени. Взели ли сте всички необходими мерки? Как ще бъде организирано това пространство тук, където могат да влязат много хора, но все пак те трябва да имат разстояние един от друг? Разбира се. Нашите служби продължават да бъдат предавани онлайн за тази част от нашите верни, които или страдат от болестта, или от други невъзможности да присъстват тук физически. Както вече имаме и отслужване на литургиите, особено в тези дни, както казахте, вие с народ. Естествено, взети са всички необходими мерки. Следваме почти стриктно това, което се прави едно към едно от Ватикана, от службите на Светия Отец Папата, както и наставленията на нашата местна църква, тъй като за мен беше много значителен факта, че вчера, когато всички свещеници, целият клир на нашата епархия беше събрана на Велики четвъртък в катедралата, тук в Пловдив, Свети Лудвик, когато останахме сами с нашия епископ съвсем за кратко, преди да се разделим и всеки да тръгне по енориите си, мусеньор Георги Овчев наблегна точно на това, без да го очакваме, т.е. не беше
направено пред хората, за да бъде някакъв вид реклама или допълнително послание. Беше отправено лично към нас, свещениците, като пастири, именно подчертавайки нашата отговорност за тези дни вземане на мерки и изследване на благоразумните принципи и наставления, които са дадени от здравните власти, за да гарантираме здравето и безопасността на нашите верни, именно в участието на тези литургии. А промени ли се самия ритуал? Отпаднаха ли определени елементи от него? Се, да, още от началото на пандемията, много от нещата, например, целуването на свети предмети, изображения, иконни, реликви, използването на благословената вода от съдовете, където всички имат достъп, както вчера, например, на тази типична за Велики четвъртък, на Господнята вечеря, литургията на Господнята вечеря, нямаше умиване на краката на апостолите, много други жестове, като тези на даването на мира по време на литургията, за сега са премахнати именно за да се гарантира безопасността. Както лекарите се грижат за телата на болните, така и църквата е призвана да се грижи за душите на хората. Готови ли сте да поемете и този кръст сега в тази епидемична обстановка, да помагате и в същото време да организирате така това пространство, че то да бъде безопасно? Да, това го правим по принцип и винаги. Особено сега, когато нещата са по-обострени, по-трудни, по-притеснителни за всички. Всъщност и ние, като свещеници, като клир, страдаме от това. Самият прекарах коронавирус, бях 9 дни в болница в края на миналата година и се стремим наистина при тази голяма оплаха, при тази драматична ситуация и вътрешна, духовна за хората, по какъвто е начин да успеем по някакъв начин да ги разведрим, ободрим, окуражим в духа на вярата, за да могат да преодолеят, тъй като естествено голяма е зависимостта между духовното изживяване и физическото състояние на човек и затова наистина се стремим още по-активно, може би още по-целенасочено да спомагаме в тази светлина. Днес храмът е празен, но утре и в други ден тук ще се съберат хора. Ще дойдат много хора. Организирана е и специална изложба, която е тематична и е свързана с Възкресението. Ще можете ли наистина към всеки един човек да се обърнете и да му обясните колко е необходимо в тази ситуация да се спазват всички мерки? Дезинфекция, дистанция, дисциплина. Определено ние вече сме го направили, го правим, както казах, от самото начало на епидемията. Още тази вечер ще се напълни храма и са взети наистина всички предварителни мерки. Ето едно семейство от нашата енория, наши еноряши, които се занимават, семейството на господин Георги Илиев, и бих желал наистина да му благодаря, се занимават с дезинфекция на значими сгради. Сега доброволно всеки, след всяко едно голямо богослужение, дезинфекцира целият храм. Това дава една допълнителна сигурност. Осигурени са дезинфектанти при входа на църквата. Когато някой е забравил своята лична маска, му се предоставя такава. Хората са насърчени преди всяко едно богослужение, както и когато изписваме нашите, правим нашите съобщения, допълнително ги насърчаваме да носят всички тези маски, да спазват определената дистанция, просто за да се гарантира тази безопасност. Благодаря ви, благодаря ви. Отец Димитър от храм Свети Дух в Пловдив за предстоящото посрещане на Великден от католическата общност. В време на пандемия, но все пак идва Великден. Благодаря ти, Митко. Да, празника ще бъде посрещната при спазване на противоепидемичните мерки. Продължава миенето на столичните улици и булеварди. Вече ви казахме това. Приоритетно екипите ще почистват тези, по които се движи градския транспорт, а от вчера почистващите фирми работят и в кварталните улици. Повече ще научим сега от Софи Цветкова. Добро утро! Добро утро, Хриси. Да, наистина започна почистването на булеварди и улици в столицата. А и тук, където се намираме ние, по булевард Драган Цанков, също стартираха почистващите фирми, стартираха дейността си. Повече по темата ще научим от инженер Николай Кючуков. Добро утро. Къде в София се извършва почистване на пътните платна? Тази нощ са мити платната на Иван Гешов на булевард Ботевградско шосе от пътният възел на гара Подуяне до Рилски обител. Мити са булевард Сливница, булевард Мария Луиза, Тодор Каблешков и Тодор Александров. Какъв е графикът на почистване? Значи, графика за почистване е публикувана на страницата на столичен инспекторат. В момента е публикуван графикът от 1 до 5, като улиците и булеварите са разделени по райони. Всеки, който иска да види кога ще бъде измит улицата, на която живее, може да се информира от страницата на столичен инспекторат.
До кога ще продължи миенето на столични улици и булеварди? Докато успеем да измием всичките улици и булеварди. А как се съвместява това с трафика? Има ли някакви проблеми? Не, към момента няма проблеми, като може да се каже, че сме ги разделили на две части. Значи големите градски артерии, по които се движи по които има голям автомобилен трафик, се мият през нощта, а вътрешно-кварталните улици се мият през деня. Наши зрители питат защо по време на дъжд се мият улици. Как можете да им отговорите? Значи, първо, измиването на улиците, те се извършват по план. Предхождащите дейности, които извършват миенето на улици, първо се почистват вертикалната част на дъждоприемните шахти, след това се почистват и тяхната връзка с канализацията и едва след това започва миенето на улиците. Само улици и булеварди ли се почистват? От вчера започна, освен миенето на уличните настилки, започна и миенето на предпазните еластични огради, като, разбира се, това се извършва с специализирана техника. На територията на столична община има около 250-260 км предпазни еластични огради. Благодаря ви. Графикът за почистване можете да намерите, както разбрахте, на сайта на столична община. Колеги, към вас. Благодаря ти, Софи. Разбрахме, че се спазва графика, независимо каква е прогнозата за времето. Все пак с важното уточнение, че се мият не само улиците, но се почистват шахтите. Нещо, за което и преди сме говорили, че е важно, когато има и дъждовен сезон, на дъждове очевидно се очакват. Толкова по тази тема. Сега нещо друго, което е много важно за онези, които имат кредити и които се възползваха от така наречената кредитна ваканция. Само че тя вече беше изчерпана. Вчера беше и последния срок и не се предвижда и за сега да бъде удължена и да се предвиди трета такава. Тук е кредитният експерт Деян Василев. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Очакват ли се някакви сътресения сега, когато изтече този срок? Изтече срока за кандидатстване за отсрочване. Максималният срок беше 9 месеца, който и миналата година два пъти заради пандемията се позволи това нещо. Честно казано, това, което виждаме и към края на февруари, има 97 000 одобрени кредита за отсрочване. Като тази цифра спрямо януари, спрямо декември не се увеличаваше драстично. Тоест това, което се случи последната една година, домакинствата и бизнесите, които очакваха затруднения, поискаха тази отсрочка. И сега изтече последния срок до 23 март, нали, до 31 март одобренията, но не виждам някаква вълна от нови искания за отсрочка. А тези бизнеси и домакинства, които са изпаднали в затруднения, с изтичането на тяхния 9-месечен максимален срок, те ще трябва да започнат да заплащат. И мисля, че така те са се оповестили. Банките знаят за кого става въпрос. Призовава се и от асоциацията на банките да влязат в диалог по-активно хората, които ще изпитват затруднения за да започнат плащане. Казваме, това не е било опрощаване на кредити, било е просто отсрочване, което сега трябва да започне. Докато колегите показват и графиките, за да онагледим колко се възползваха от тази антикризисна мярка, важното уточнение, тези, които сега се възползваха буквално в последния момент да подадат своите заявления, имат 9 месеца от тук нататък. Да, нали да, така? Това казвам, не са много хора, но да изтече на 23 март срока за искане на отсрочката. Това изтече. Това обаче, което всъщност се случи, че най-проблемните бизнесите, които бяха засегнати, поискаха още миналата година и тяхните 9 месеца твърде вероятно е вече да изтичат, да са изтекли на 31 март или да изтичат съвсем следващите 30-60 дена. Това ще е истинската вече, как се казваше, Уорън Бафет имаше един израз, когато дойде отлива, се вижда кой плува гол. Казвам го, това економист го е казал това нещо. С изтичането на срока, кредитите, които сега са третирани като редовни от БНБ, ще се види дали реално част от тях стават проблемни, дали имат 30-60 дневни просрочия. Колко бизнеса, т.е. колко хора от бизнеса се възползваха от тази мярка? Колко бяха изтеглените кредити и дадените средства? Това, което е към 28 февруари,
февруари 13 000 предприятия са били одобрени за стойност обща на техните задължения 6,4 милиарда лева и 84 000 домакинства са били одобрени за обща стойност 1,8 милиарда лева. Сега 1,8 милиарда лева за домакинствата да говорим, това не е цялата сума, която е отсрочена, това е общата главница за кредити, които те са можели до 9 месеца да спрат месечните вноски. Тоест сумата, която банките реално в момента не са получавали, е много по-малка. Нека да кажем една десета от това, от тези цифри, общо 8 милиарда лева. Сега въпросът е тези кредити да се станат пак редовно обслужени или банките да влезат в някакви индивидуални договорки за отсрочване. Ако има хора, знаем все пак от пандемията, има сектори, които са закъсали. Очаква се да има увеличение на някакви проблемни кредити, но не се очаква то да бъде катастрофално, някаква голяма вълна. Тъй като, пак казвам, тези, които са поискали отсрочка, са го направили отдавна. Едва ли сега последните дни е голяма вълната. Да, но и ние постоянно разказваме точно това, което казахте и вие, че много кредити все още и много бизнеси изпитват затруднения да се изплащат тези задължения към банките. Тяхната възможност в момента каква е? Лична договорка, така ли? Съветва се хората да не се скриват. В крайна сметка със сигурност има буфери, има възможности и банките и така допълнителна воля за наистина хората, които са пандемично затворените бизнеси. Виждате, сега се очаква края на април вече да започне отпускането. Дай Боже, един нормален летен сезон, най-вече хотелския бранш, всичките туристически свързани предприятия. Там е според нас напрежението. Това, което виждаме като кредитни консултанти в по-широкия сектор, хората продължават да имат интерес, закупуват жилища, има така раздвижване на бизнес дейността, хората свикнаха да се справят и пандемично и да си управляват бизнеса и да го разширяват. Най-вече засегнати са те, които са теглили кредити, очаквайки, да речем, силен сезон миналата година туристически. Там са проблемите и за мен решението е просто да бъдат оставени тези бизнеси сега лятото да си направят оборотите и да се пресрочат някои задължения. Категорично ли няма да има удължаване на така наречената кредитна ваканция или мораториума върху това, за което говорихме? Ако имаше, както септември се получи, нали, миналата година, април, септември, два пъти се удължи възможността. Знаете ли, не е здравословно да има прекалено дълго удължаване, защото в крайна сметка тези проблемни бизнеси, ако те са закъсали толкова много, те няма да могат и да рестартират. Онзи ден чух да казват собственици на заведения, примерно, как ако колегите им не ходят на работа дълго време, дори и с мерките за получаване на заплата при затворени заведения, те в един момент залиняват. Същото става и на ниво бизнес и домакинство. По-добре, имали сме периоди, в които има увеличение някакво на лоши кредити, системата има достатъчно натрупани буфери. Така че е по-здравословно такива неща да се изчистват, отколкото дълго време да се затлачват и трябва една прозрачност на сектора. Като казахте лоши кредити, увеличи ли се дялът на лошите кредити последната година? За сега не. За сега не, точно защото тази мярка, той е мораториум, позволи всички кредити, които са отсрочени, да бъдат третирани като редовни. Очаква се сега тези статистики, за които са рекордно ниски за България след 2008. Знаете, кризата имаше бум на лоши кредити заради много така агресивна политика за кредитиране. Последните 10 години намаляват този процент. Има натрупани буфери. Знаете, България се готви и за влизане в еврозоната. Стрес-тестове. Банките имат буфери да посрещнат така пандемично породени загуби. Стабилен е банковия сектор? Това, което виждаме, миналата година отново имаше печалба. Има натрупани буфери, които беше изплащането на дивиденти ограничено. Знаете, имаше такива мерки, които да позволят загуби, които са от икономическия цикъл породени, да бъдат посрещнати. Така че очаквам лично и аз някакво увеличение, не катастрофично. И така важно е бизнесите и хората да са коректни и да има още солидарност. Но по-предпазливи ли станаха банките в отпускането на кредитите? Защото преди кризата, като че ли беше доста лесно да изтеглиш някаква сума? След 2008, пак връщам 12 години назад, но тогава се научиха банките уроците и това, което мога да кажа, е, че и преди пандемията да удари, не са давани прекалено рискови кредити, следят се доходи на хората, фирмите се обследват много внимателно
И това, което се получи миналата година, че потребителското кредитиране, специално миналата година спрямо 2019-та понамаля, самите хора и потребители се отдръпнаха. Част от бизнесите също забавят инвестиционни планове и така нататък. Така че всички са една идея по-предпазливи, но банките пък имат много пари, спестяванията растат и икономиката и самия банков бизнес. Банките търсят читави проекти. Спестяванията растат, казвате, но да, в момента изгодно ли е човек да си държи спестяванията в банката? Ами, лихвите по депозитите паднаха драстично още 2016 година. Сега са около 0%. Със сигурност е най-сигурно, гарантирани са влоговете. Това, което така... Но не носят печалба. Това, което е добър съвет, е дългосрочните спестявания, част от тях да се влагат в акции, в други видове инвестиции, за да търсят по-добра доходност хората. Така интуитивно някой тръгва да теглят един кредит, за да погасят друг кредит. Това добър ход. Това е временна мярка. Обикновено се влиза в една дългова спирала. Не дай Боже, ако се стигне до сектора бързи кредити, не банковите институции, където искам да кажа, че е нямало отсрочка, т.е. там лошите кредити отдавна са изчистени, отписани. Не е добра практика. Добра практика е, ако имаш няколко задължения на висока лихва, преди да просрочиш, да се опиташ да ги обединиш в едно по-голямо с по-малка месечна вноска на по-добра лихва. Така нареченото консолидиране. Това е добра практика. Другото не е добра практика. Ако жонглираш много топки, шанса да изтървеш е голям. В едно изречение, какви кредити най-много се теглят в момента? Ипотечни, потребителски? Ипотечни. При физическите лица сякаш не е имало пандемия. Има растеж и миналата година и сега продължаваме да виждаме здравословен интерес, не спекулативен към закупуването на имоти, точно и заради ниските лихви. Благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. Останете с нас, уважаеми зрители. Сега ще ви представим последното проучване на обществените нагласи преди изборите. И така, обратното време до изборите започна. Време е и да видим последните проучвания на обществените нагласи преди изборите. Днес ще ви представим едно такова проучване на Gallup International, коментарите на социолога Първан Симеонов. Добро утро! Добро здравейте! Утро. Здравейте! Кога е направено изследването? Кажете неговата визитка, за да сме наясно и в контекста на този разговор. 24-31 март, изследване след 1013 пълнолетни българи, лице в лице. То е направено за Българското национално радио. Знаете, през тази година Gallup International Balkan има щастието да работи с обществените медии в България, както и с водещи търговски медии в България. А радваме се, че през тази година нашата агенция навършва 30 години, както си личи по това специално лого. Yeah. Сега, проучването всъщност показва и какви са нагласите на финала. Но трябва да кажем, че предвидимостта е много ниска и заради коронавируса, респективно, очакваните проблеми на тема активност. А и предвидимостта е ниска заради общата изнервена обстановка в страната, поне от протестите на сам лятото, която ни кара да мислим, че до последния ден, до последните часове ще има динамика, а най-любопитното явно е, че и след изборния ден се очаква динамика на тема броене и може би напрежение. Тогава, при да погледнем към конкретните цифри, каква е избирателна активност да очаквате вие? По-ниска от обичайното. Едва ли казвам нещо много ново. Между 2,6 и 2,9 милиона. Но може да отиде и извън рамките на този диапазон. По-вероятно е да отиде надолу. Апропо и прогнозата за времето не е много добра в изборния ден. Видяхме, да. Това с активността е проблем. Декларативната активност сред онези, които наистина живеят в България, имат право на глас. Те далеч не са 6 милиона и 700 хиляди. Те са по различни изчисления между 5 милиона и 5 милиона и половина. Та декларативната активност сред тях е около 50%. Но на база избирателни списъци, които са именно 6 милиона 700 и кусур, тази активност вероятно ще е надолу, естествено, по-близо в диапазона около 40%. Да погледнем вече и към конкретните данни за тези партии, които според проучването влизат в парламент. Да, ако изборите са сега. Но пак казвам, не са изключени никакви изненади. ГЕРБ СДС на първо място с 28,1%.
е 2%, БСП за България с 20% и 8%. Има известно отваряне на ножицата между първите две формации. Има такъв народ и ДПС. Никой не може да ви каже коя ще е третата формация, дали има такъв народ или ДПС. Това са различни електорати с различна степен на мобилизация, различни механизми на мобилизация. И има един пакет долу между 4 и 6%. Между другото, не са толкова големи тези дистанции. Не са и много далече от ръба. Всичко зависи колко висок ще е този ръб. И пак, чий електорат ще е най-твърд. Там са Демократична България 6,1, Изправи се, мутри вън 5,2 и ВМРО 4,4. Това са 7-те формации, които ако сега има избори, влизат. Казвате обаче, че има време да има и разместване. Има време да има и размествания. То се вижда, че например ще има битка за третото място. Възможно е този пакет Демократична България, Изправи се, мутри вън ВМРО също да се пренарежда и така нататък. Има време за всичко. А кой промени най-много тези свои проценти по време на кампанията? От тези формации, при тези, които виждаме на този изглед, като че ли имаше няколко тенденции. Едната е разтварянето, плавното разтваряне на ножицата между ГЕРБ и БСП. И втората е ръста на края, който се видя при Изправи се, мутри вън. И през цялата кампания имаше тенденция на ръст при ВМРО. И както виждате, ВМРО така стабилно изглежда над 4. Разбира се, всичко е възможно, но поне за сега ВМРО показва тренд нагоре. Да погледнем и към останалите политически субекти на тези избори, къде се намират те и какъв е техният шанс пък да прескоча 4%-ната бариера? Първия шанс е за първия подгласник. Това е Волен ФСБ с 3 на 100. Те също правят масирана кампания, насищат с присъствие. Плюс това те може да разчитат и по-ниската активност, да донесе и по-ниска бариера. И ако разчитат на така по-предвидим като величина вод, надигайки се на пръсти, евентуално се окажат над бариерата. От днешна гледна точка ми се струва трудно, но опитите ще продължат. Отдолу има един пакет формации също. Възраждане, АБВ, Републиканци за България. Там някъде винаги се появява и Атака. Тези формации могат да се появят в различен ред. При някои от тях може да има неподозирани вотове, например при Републиканци за България. При други от тях има вотове на база на невиждани до този момент явления, каквото е коронавируса, какъвто е случая с АБВ. Възраждане е също много любопитна формация. За Атака винаги трябва да се следи, особено в последните дни около вотовете. Има, разбира се, и декларативен очакван вот и за други формации. Като казвате Атака, в начин по който в момента са подредени политическите сили, за първи път от доста години насам, тя е по-чертата и то доста по-чертата. Вижте, в това пространство, националистическото пространство, има няколко субекти. Единият шанс е те, стреляйки помежду си, да минимизират шансовете си съвсем. Другия шанс е националистическите господаватели просто да изберат един, който има най-големи шансове. В конкретния случай това е ВМРО, която е формацията с най-големи и почти единствени изгледи да е в следващия парламент. И както виждате, ако изборите са сега след един час, ВМРО ще бъде в парламента. А тренда на тази формация е нагоре. И предполагам, че този тренд ще продължи и до неделя. Така че в това пространство просто въпросът е кой ще има най-голямо гравитационно поле. Очевидно това в момента не е Атака, поне от няколко години насам. Между другото има положителна, може би, тенденция, макар това са малки величини, и при формации като Възраждане в годините. И пак казвам, най-любопитно от тези формации под условната черта в момента, Патриотичната коалиция Волен ФСБ, която прави доста масирана кампания. Като казваме и за кампанията, вече сме на финалната права, буквално. Днес ще приключи и предизборната агитация. Кампанията каква беше тя през изминалия месец? Доста по-различна. Знаете ли, стори ни се, че няма много-много кампания или че казват, че е вяла и така нататък. Това до някъде се дължи на това, че БСП този път избра по-скоро конструктивна, градивна кампания. Помните, в няколко поредни изборни кампании в предишни години БСП водеше много агресивна кампания и това помагаше, но в решаващия момент и плашеше хората. Сега БСП е избрал друг подход. Според мен това е удачен подход, но знаете, БСП има своите проблеми, а и коронавируса ще направи така, че избирателите на БСП в по-голяма степен да се оплашат да отидат да гласуват, защото те са по-възрастни хора. Между другото, коронавируса, за съжаление, влияе нееднакво на различните електорати.
по-възрастните е по-вероятно да се оплашат, а някои неоформени електорати, по-меки електорати, така да се каже, могат да намерят още една причина да не отидат да гласуват. Така че, за добро или лошо, коронавируса до известна степен натиска надолу опозициите и помага на властта, което се вижда и в отворената ножица тук. Втората причина тази кампания да ни се струва малко по-вяла е това, че тя просто почна още през лятото. И ние сега не можем да я отличим на общия предизборен фон от лято. И като гледаме тези проценти и с това да завършим, какви са според вас възможните коалиции, вече някои публично бяха заявени. Имам предвид вече управленски коалиции, разбира се. Какво да ви кажа, по-ясни са като че ли невъзможните коалиции. Аз предполагам, че ще има креативни решения, ще се търсят креативни варианти с личности, креативни варианти с смяна на правилата на играта. По всичко личи, че коалиция може да има около една от двете големи формации, ГЕРБ или БСП. А сега дали ще е коалиция, дали ще е експертно, дали ще е за спасение, дали ще е програмно, дали ще е по съвест, дали Борисов ще е премиер и така нататък. Това няма как да знаем и предполагам, че и те самите не знаят все още. Имат различни варианти. Да не забравяме, че има един мъничък процент от хора, които ще кажат не подкрепям никого. Той не се включва в тези проценти, разбира се, но сме длъжни да кажем и за него. И се надявам народа да подкрепи решението, което самия той ще вземе. Това е най-важното, дали народа ще припознае резултатите вечерта на 4 април. Благодаря ви много за този коментар. Отново да кажем, направено е изследването в периода 24-31 март сред 1013 пълнолетни българи, лице в лице. Изследването е за Българското национално радио. Извадката е представително за пълнолетното население на страната. Виждате максимално стандартно отклонение, плюс-минус 3,0 при 50% дялове. Надявам се, не съм пропуснал нещо от тези неща. Да, важно е да го кажем, все пак като да поставим някакъв контекст на разговора, кога и как са тези данни събирани. Благодаря ви много още веднъж. Следват новините с Румен Йовчев, а веднага след това тук ще говорим за здравната криза. Професор Асен Балтов, директор на Пирогов, влиза в студиото. За COVID-19, разпространението, мерките, вакцинирането и за проблемите в системата ще говорим в следващите минути с директора на Пирогов, професор Асен Балтов. Добро утро, здравейте. Добро утро. Да започнем оттам. Вакцинирате ли в момента в Пирогов? Да, вакцинираме, но позволете ми първо да кажа една изключително добра новина, която буквално преди минути я знаеме. Благодарение на много сериозните усилия на премиера Борисов, на това, което той направи, тази инициатива, която беше през последните две седмици, тези постоянни разговори, ходенето до Австрия, до Виена, оговорката, че трябва да се кандидатства за повече ваксини и за повече дози. Да, това вече е факт. Буквално от тази сутрин знаем, че са определени 1,259,728 дози допълнително количество, което ще бъде дано в следващите 3 месеца. Тоест, имайки вече и това количество, ние наистина може да кажем, че вакцинационният план ще бъде на 100% изпълнен, даже ще бъде преизпълнен и силно се надявам, че това нещо ще доведе до така едно покритие над 70% до края на септември. От кои ваксини ще бъдат? От РНК-овите на Pfizer-BioNTech е договорката да бъдат тези ваксини. Знаете, че те са и най-търсените в момента в България. Някакси хората смятат, че понеже всички ние в началото се вакцинирахме с нея, тя е и най-добрата. Силно се надявам, че това сега, което стана и което наистина е една огромна стъпка напред, ще ни позволи да бъдем много по-спокойни и хората да си отдъхнат, че вече няма да има притеснения относно дали ще има ваксини, дали няма да има достатъчно. Кога ще дойдат? Предполагам, че това ще стане ясно през следващата седмица. Идеята е да дойдат за второто 3 месече. Тоест, ако ние в момента знаете, че почти имаме 500 000 вакцинирани до днеска, и от тях са около 100 000 вече са с втора доза. Това нещо като една база за начало ще доведе до нарастване в следващия месец не по-малко от още 500 000 вакцинирани, което значи средно по 17 000 човека на денонощие. Мисля, че това изобщо не е много и е абсолютно така постижима цел за вакцинационните пунктове и личните лекари, общопрактикуващите лекари. Така че, имайки 1 милион до края на следващия месец април, след това 1,5 милиона до май и 2 милиона вакцинирани вече до края на юни, може да кажем, че ние ще имаме наистина един
така натрупан колективен имунитет, заедно с преболедулите, които ще са не по-малко от, както знаем, от 500 хиляди, 2 милиона и половина, които вече са преминали или са така имат покритие, ще бъде наистина достатъчно ние да можем да живеем по-спокойно, по-нормално, да имаме едно хубаво лято и дай Боже да от тук нататък всичко върви пред. Но наистина това е сериозна и много хубава новина, която мисля, че трябва да се пропагандира много. Да, тепърва и днес очевидно ще има и отзвук още от нея, но като казвате за тези нови договорени ваксини, как ще става тяхното разпределение? Ами, имаме идея и тя може би ще бъде поставена още в понеделник на вакцинационния щаб, защото в момента знаете, че в европейските държави се вакцинира първо с най-възрастните пациенти. Отделно си върват и фазите, които от първа до четвърта фаза, но четвърта фаза реално е хронично болните и тези, които са най-възрастните ни сънародници. Надявам се, че това ще бъде направено като корекция. Започваме първо с хората, които са примерно над 75 годишна възраст, след това от 70 до 85 годишна възраст, от 65 до 70 годишна възраст. Така че след като има вече достатъчно много дози, те ще бъдат разпределени пропорционално както към общо практикуващите лекари, така и към вакцинационните пунктове и ще бъде буквално въпрос на време да видите как бройките ще растат от 15 000 на 20-25, защо не и до 30 хиляди на денонощ. Тоест, вече хората, идвайки в Пирогов, например, ще могат да избират от наистина от коя ваксина искат. Да, надявам се. Препоръка на лекар. Надявам се това да се случи буквално от следващата седмица, защото знаете, че ние имахме ангажименти към първо към първа фаза, където са всички здравни работници, втора фаза, където бяха учителите. Допълнително към фазите бяха включени и всички, които отговарят за изборите в момента, както тези, които отговарят за машините, така и тези, които отговарят за самите секции. Това неминуемо така доведе до напрежение, защото много хора мислиха, че ще могат да минат по-бързо. Бяха се записали в електронната система, но всичко това предстои и аз мисля, че от следващата седмица ще бъдем свидетели как плавно и постепенно ще почне да се повишават случаите. Като казахте, че ще се обърне внимание на по-възрастните, какво се случва с хората, които не могат нито да стоят на опашка, нито въобще да отидат физически? Има хора с увреждания и така нататък. Имаше идея на някакви мобилни екипи на място да ходят при тях. И сега тази идея има и тя не спряла да съществува. За сега се правят списъци, които сигурно след пети ще започнат да се минават. Тоест, още не са тръгнали по този начин. Да, високо на такива отдалечени места, където има по-малко живеещи, където няма, примерно, личен лекар или хора, които са неосигурени поради някаква причина, те всичките също ще бъдат обхванати. Всички знаем, че ваксината е безплатна и доброволна. Така че моя апел е към хората да се вакцинират, да не мислят, че това може да бъде избегнато. За мен това е много важно, да се знае, че вакцинираните наистина са много по-защитени, отколкото преболедувалите. Аз го казах вчера и на брифинга, защото ние виждаме, че когато ние сме преболедували, в продължение на 6 месеца до 9 месеца вече се вижда, даже има и хора, които вече имат повече от една година, откакто са преболедували, виждаме, че имунитета пада. И затова е много важно да бъдем и вакцинирани. Професор Балтов, ако разделим някакси на време отношението към ваксините, в началото имаше много голямо скептично отношение. След това тръгнаха хората масово да искат да се вакцинират. След това станаха едни проблеми с едни ваксини. Хората малко се отдръпнаха. Сега отново ли мислите, защото се надявате наистина много вакциниране на ден, че хората отново имат това доверие, което имаха преди месец? Да, хората имат доверие, защото те виждат практически какво се случва. Ето, аз давам винаги пример с Пирогов. Пирогов, когато натрупахме над 70% вече преболедували вакцинирани, изведнъж хората, които се разболяват, станаха единични случаи. Ние, примерно, на седмица нямаме повече от 4-5 човека, които са се заразили с коронавирусна инфекция. Говоря за персонал. Нали разбирате, че това е изключително важно както за нас, които лекуваме и които ще вакцинираме, така и за тези, които пък се лекуват, защото влизайки в едно такова заведение, лечебно заведение, за тях е много важно хората, които ги лекуват, да не ги заразат. Вярно ли е, че сега се изписват от определени лекари, които сложат ваксина, някакви лекарства превантивно, за да не се съсирва кръвта, защото имаше някакви такива притеснения? Вижте, аз лично съм казвал на моите колеги, които извършват вакцинациите, че има рискови групи и това е нормално. Винаги има такива групи. След като има съобщение за увеличаване на риска от тромбози, нормално е, когато имаме примерно много
затластели пациенти или такива с хронични белодробни и хронични сърдечни заболявания. Повечето от тях, между другото, са и на антикоагулантна терапия постоянна. Дали тя е инжекционна или перорална или с някакви такива други средства, но тя се извършва и сега. Тя не е спряла. Така че това, че някой ще му се даде да вземе някакъв антикоагулант или антиагрегант в продължение тип да не, няма възможност да се образуват съсирици. Това, разбира се, е временно и по никакъв начин няма да попречи. Но все пак трябва на определени пациенти, не на всички, които се изложат определена ваксина. Естествено. Значи не говорим за млади, здрави хора, говорим за хора, които имат хронични заболявания и които са рискови. Да поговорим малко и за ситуацията в момента. И вчера на брифинга бяхте доста изчерпателни всички. По отношение на това, защо сега се разслабват мерките, когато не се намираме в много цветущо положение? Ами, вижте, аз мисля, че това, което беше най-важно да се направи, е направено. Тоест, тези 10 дена, които имахме като затваряне, в кавички, защото в никакъв случай не може да говорим за затваряне, след като виждате какво се случва в парковете, в градините на Витошка. Сега в София не е България, но ако това, което виждаме в София и в България, нещата наистина са абсолютно свобода на движение и на на контакти. Тогава наистина за мислите, това, че всичко е под контрол. За това не можеш да правиш, да караш хората да направят нещо, което е против волята им. Ние трябва да направим мерките такива, че те да отговарят на все пак и на психическото здраве на хората. Ето, даде се възможност 30% от заведенията и то когато 30% от кина, театри да бъдат използвани, фитнеси, заведенията, които имат открити площи, също се отвориха. С какво може едно заведение, което има открита площ на Витошка, да бъде по-лошо като използване от това да бъде алеята на Витошка пълна с хора и буквално да не може да се разминеш. Тази логика с какво един мол е по-лош от един търговски център, който дава строителни материали? В мола има друг проблем. Проблемът е, че този мол се използва не за пазаруване, а за съвсем други цели. Ето така може всеки да отиде в някакъв магазин да се разходи просто с приятел. Нали? Мисля, че скоро ще и отпадне и това за моловете и за магазините, така че надявам се пика да сме го достигнали. Логиката, професор Балтов, искам да разбера. Защото обяснете ми каква е логиката в момента всички, които знаем, че е пик на третата вълна, да седиме, да се разхождаме спокойно по улиците, да не носиме маски. И тогава защо въвеждате едни мерки? Те ние сме длъжни да въведем някакви мерки. Ако разчитате повече на хората, имам предвид, на тяхното самосъзнание, просто оставете хората, за да си имат тяхното самосъзнание. Или пък въведете едни мерки, но да са категорично за всички. Не мислите ли, че така би било по-лесно? Да, може би било по-лесно, но дали ще изпълним? Но вчера вие срещнахте критики дори от ваши колеги в спешната помощ. Направихме такъв репортаж, може би сте го гледали. Те казват, натиска не е намалява, пък казват, сега можем да се вземем глътка въздух. Натиска не е намалял, но натиска ще видите, че буквално следващата седмица ще почне да намалява. Ето факт, че днес имаме по-малко новозаразени. Разбира се, това, че все още кривата на нарастване на хоспитализираните и тези, които са в интензивните структури, може би още поне 10 дена ще се увеличава, но в край на краищата това, че и децата няма да ходят на училище до 12, също оказва своето влияние. Аз мисля, че това като мерки ще бъде абсолютно достатъчно ние наистина да преминеме третата вълна и да почнем да слизаме надолу. И пак казвам, много е важно това, което се постигна с допълнителните дози, защото това наистина ще даде възможност ние да почнем масова вакцинация от следващата седмица и да се види ефект от тази масова вакцинация. Виждате какво стана в Великобритания и в Израел. Буквално след като бяха вакцинирани около 50% от населението в Израел, рязко спадна смъртните случаи, спаднаха много рязко и броя на новозаразените също намалява. За да изчерпаме и да сложим точка на тази тема, то не може да изчерпим. Разбира се, поне за сега, като лекари, като специалисти, отговаряте на всички тези въпроси или се опитвате да оправдаете едни действия на политици в тази ситуация? Не, вижте, аз съм лекар и ще си остана лекар и мисля, че това, което виждаме, пак казвам, психичното здраве явно кара хората да искат да бъдат по-свободни. Свободата е едно от нещата, които, когато взимаме мерки, ние трябва да мислим и за нея. Защото ако ние сме затворени вече в продължение на една година и постоянно ни се казва не излизайте, не ходете никъде, не пазарувайте. Да, той е факт, че един да момент идва, в който ние ставаме, не може да бъдем контролирани. Затова и по-добре да се отпуснат и да има някакъв живот нормален, отколкото да се държиме в едно стресово състояние, което по никакъв начин не ни помага.
Има един въпрос от Светла Шопова. Днес, пише тя за вчера, 1 април, на брифинга на оперативния щаб, министър Ангелов каза, че всички учители са вакцинирани с ваксината на Pfizer. Когато на 17 февруари се вакцинирахме учителите, ни бе казано, че за нас това е ваксината AstraZeneca и с нея ще бъдем вакцинирани. Без измерване температура и така нататък се доверихме и се вакцинирахме. Остана стаено чувство за измама. Обществото знае едно, а действителността е друга. Не, това според мен е някакво индивидуално усещане. Категорично, първо мога да кажа, че повечето, които се вакцинираха в Пирогов, бяха вакцинирани с Модерна от учителите и те проявиха желание да бъде Модерна, тяхната ваксина. Повечето от тях вече си взеха и втората доза. Така че това, че е имало някакви такива единични случаи, никакъв случай не е било задължително. Пак казвам, най-добрата ваксина е сложената ваксина, поставената ваксина. И в никакъв случай не може да кажем, че ваксината на AstraZeneca е по-малко подходяща от ваксината на RNA-овите ваксини. Виждате какво става в Великобритания. Там масово се вакцинира с ваксината на AstraZeneca. Да, и вчера това също беше споменато, но... Това са нещата и това е действителността. Ако някъде се води някаква фирмена война, ние, за съжаление, ставаме потенциално потърпевши от тази фирмена война. Но тя не се води в България. Тя не се води в България. Достатъчно финансирана ли е системата в момента? Вчера заговорихте за клиничните пътеки и останах с впечатлението, че сте леко разгневен за определени твърдения, за това какво получават болниците. По-скоро съм така недоволен от отношението на някои журналисти към това какво прави нашата болница. Защото ето направих си справка от тази сутрин. В момента лежащите в Пирогов са 434 с коронавирусна инфекция. От тях над 70 са в тежко състояние за интензивно лечение и апаратна вентилация. И 8 от тези забележете, които са приети от последното 24 часа, не са от София град. Аз от цялата страна. Ние поемаме най-тежките случаи буквално от цяла България. И изведнъж се оказва, че Пирогов буде очите на някого, че едва ли не ние сме имали допълнително финансиране. Мисля, че е нормално да има 15 стратегически болници за България, които наистина да има всичко в тях и да могат да отговарят на нуждите на всички българи. Колко е това допълнително финансиране, за което става? Не мога да кажа още точно колко е, защото аз не го изчислявам това нещо. Това го изчислява Здравната каса и надявам се, че те ще дадат отговор на въпроса. Достатъчно ли е клиничната пътека за покриване на разходите за лечение? По-различно е лечението сега на пациентите с COVID с новите видове? По-различното е, че имат много повече нужда от кислородна терапия. Що се отнася до кислородната терапия, тя е изключително важна да бъде качествена, т.е. да има достатъчно количество кислород. В това отношение Пирогов е така малко така привилегирован, защото ние имаме договор с един производител на кислород, който буквално не ни оставя ден без зареждане с кислород. В момента се харчи повече от 8 тона втечнен кислород на денонощие в Пирогов, което разбирате, че ако нямаме такава подкрепа, би било невъзможно, но като цяло това е може би по-различното. Кислородотерапията, която е изключително необходима още от самото начало. Вие сте свикнали да работите при спешен режим, само че сега в тази ситуация има ли достатъчно медици, които да се грижат за болните и извън COVID-отделенията? Има медици. Знаете, че то така спонтанно и естествено става едно преразпределение на спешните случаи, защото много от спешните случаи, пък които не спазват мерките, намаляват. Хората, които си седят вкъщи, които нямат толкова движение, по-малко движение между градовете, намалява се и пътно-транспортните происшествия, намалява се и травматизма. Това неминуемо доведе до спад на спешните пациенти в Пирогов. Но те получават същите грижи. Това е важно да и за това ви питам. Защото... Няма изобщо такъв никакъв проблем относно лечението на спешните състояния. Кога отново ще има план в операции и планов прием? Силно се надявам до края на април ние наистина вече да имаме така доста сериозен спад на случаите и да може отново да влеземе в нормалния ритъм на работа. Дано. Благодаря ви много за това интервю. Така се разделяме днес, уважаеми зрители, но отново ви напомням и неделята ще започне с нас. В 7 без 5 ви очакваме в ефира на БНТ, за да открием и заедно изборния ден. А сега останете с новините. Румен Йовчев, след това е 100% будни.